Здравейте, деца! Аз съм Галилео Галилей, учен, който обичаше да гледа звездите и да търси отговори на големи въпроси. Мнозина ме определят като бащата на науката. Нека ви разкажа своята история. Роден съм на 15 февруари 1564 година в Пиза, Италия. Може би сте чували за наклонената кула там. Тя беше част от един от моите най-известни експерименти. Като дете много обичах да наблюдавам света около мен и да се чудя как работят нещата. Когато пораснах, започнах да изучавам математика и физика. Един ден реших да проверя как падат обектите. Легендата разказва, че се изкачих на върха на наклонената кула в Пиза и хвърлих две топки с различно тегло. Всички очакваха по-тежката топка да падне по-бързо, но те удариха земята по едно и също време. Това доказа, че скоростта на падане не зависи от теглото. Знаете ли, че съм първият човек, който използва телескоп, за да изследва небето? През 1609 година направих телескоп, който беше много по-мощен от всичко, създадено до тогава. Когато погледнах към небето, видях неща, които никой преди мен не беше виждал. Открих, че Луната не е гладка, а има кратери и планини. Видях също 4 големи луни, които обикалят около планетата Юпитер, които днес наричаме Галилееви луни, фазите на Венера, пръстените на Сатурн и слънчевите петна. Това беше важно, защото до тогава хората вярваха, че всичко в небето обикаля около Земята. Моите открития показаха, че Земята и другите планети се движат около Слънцето. Освен, че изучавах звездите, много обичах и да измислям нови уреди. Създадох термометър, който измерва температурата, и открих закони за движението, които помогнаха на бъдещите учени, като Исак Нютон, да разберат света още по-добре. Но не всички бяха щастливи от това, което казвах. Някои хора смятаха, че е грешно да се съмнявам в старите вярвания. Дори ме накараха да се изправя пред съд и да кажа, че съм сбъркал. Но аз знаех, че моите открития са верни. Прекарах последните години от живота си под домашен арест. Починах през 1642 година на Фарчетри, близо до Флоренция, Италия. Но работата ми промени начина, по който хората гледат на света и Вселената. Искам да ви кажа, деца, никога не спирайте да задавате въпроси и да изследвате. Светът е пълен с чудеса, които чакат да бъдат открити. До нови срещи, малки откриватели!